Здравейте отново. Който е прав, може да заповяда отпред да седне, не се преснявайте. Няма да изпитваме, няма да пишем бележки, така нататък. Предлагам да започнем, въпреки че все още предполагам не сме събрали всички, но да не губиме време, нашето и вашето излишно. Някои думи за мен. Казвам се Павел Георгиев и това е първо. Добре дошли отново на Cyber Security Talks Bulgaria. И подготвил съм, понеже виждам и нови лица, виждам и стари, за гостите, които за първи път присъстват. Няколко думи за самото събитие бих искал да кажа. А именно Cyber Security Talks Bulgaria са ежемесечни събития с цел да създадат общност, да създадат място, на което да срещнат компании, като нашия домакини спонсор днес AMATAS, да срещнат и представители на държавните институции, на образователните в страната и ентусиасти, хора, които се занимават в сферата, било то по един или друг начин и биха искали да споделят своето мнение, да научат нещо ново, място, където да могат всички тези общности, всички тези участници в киберпространството в страната, да работят или да се опитаме да заработят заедно. Също така и идеята на събитията да има един постоянен фокус върху киберсигурността в страната. Да, за кого съм посочен на просто събития, съм посочил на този слайд, пак казвам, бизнеса, държавни институции, образователни, неправителствени организации и абсолютно всеки, който желае да научи нещо ново или пък да обогати своите знания, или пък да обмени опит, е добре дошъл. Регулярността на събитията е всеки втори вторник, за който случайно не е запознат. На този слайд предполагам всички сте се запознали, все пак да кажа няколко думи за самата програма. Ще стартираме с господин Мирослав Наиден, който ще ни разкаже за това как да започнем нашата кариера в областта на киберсигурността. След това към него ще се присъединят господата Борис Гончаров, Иван Владикин и Ивайло Танушев, които са представители на нашия домакин AMATAS, за да коментират въпроси, които вече имаме постъпили в електронния канал, а и на вас, въпроси, които възникват при вас, възбуждат в въпросната презентация. И след това кратка почивка, в която да можем да сменим дискусионния панел и да преминем на следващия, в който ще обсъждаме какъв трябва може би да е правилният подход за реализирането на киберустойчива култура в страната и подготовката, образованието и подготовката, кариерното развитие на специалистите в сферата. Там ще вземат участие господин Петър Кирков, като представител на държавната институция и който е директор на мрежова информационна сигурност към Министерство на електронното управление, господин Атанас Симеонов, който е основател на AMATAS и доцент Боян Жеков, който е заместник декан в факултет по информационни науки към Unibit. И аз ще имам удоволствието и привилегията да съм модератор и да задам някакъв въпрос към тях. И разбира се, най-приятната част и надявам се най-полезната за абсолютно всички от нас е именно нетворкинга и коктейл, който ще бъде след тази дискусия. Както споменах и преди малко, имаме електронен канал, използваме платформата Slido, където ще помоля всеки от вас, който се притеснява да зададе някой въпрос на живо, да го постави там и ние ще се погрижиме да го зададеме на участниците в първата или в втората дискусия, като влизате в сайта Slido, използвате хаштагът CSTB002 и така влизате в канала, където може спокойно да задавате вашите въпроси. Не се притеснявайте да се включите на живо, ще се радвам да зададете въпроси. След малко този микрофон, когато дойде момента за дискусията, ще бъде изнесен тук пред вас, така че ще може да зададете въпросите си директно на него към панелистите. И това са от мене уводните думи. Бих искал да поканя господин Мирослав Найдов
който ще ни разкаже за кариерното развитие в сферата на информационната сигурност. Здравейте на всички! Аз казвам Мирослав Наденов, експерт по киберсигурност. Преди точно една година на тази дата започнах работа с AMATAS. Опитът ми предимно, нали, до тогава беше в чужбина. Реших да се прибера в България и AMATAS обществото ми даде тази възможност. Радвам се, че, нали, имах възможността да говоря на днешното събитие и искам да благодаря на всички, които дойдоха да ни гледат и да ни слушат на живо. Надявам се да ви бъде полезно това, което съм приготвил днес. И това е, искам да поговорим за това как можем да започнем кариера в киберсигурността. Какви са нашите опции, какви са, нали, част предимствата, част недостатъците на, така да кажа, различните варианти или различните подходи. И другото много важно нещо, което искам да подчертая, е, че повечето неща са моето лично мнение по темата и по-скоро искам да ви дам напътствия и до някъде, нали, преупреждения, плюсове и минуси на различните подходи, какви грешки аз съм правил и какво съм срещнал по пътя си. Това е програмата, по която ще минем днес. Ще разгледаме различните домени на киберсигурността, обучението у нас, това в чужбина, онлайн курсове, университети и различни начини на приемане на нова информация. Започваме с различните домени, които са в киберсигурността. Това е една диаграма, с която се опитах да изобразя така по-голямата част от насоките, които бихте могли да последвате в тази сфера. Нека започнем от ляво на дясно. От дясно на ляво, защото, така да се каже, малко прерастват в своята сложност и изисквания, нали, за предишни знания и опит. Времето със сигурност не ми позволява да вляза в детайли във всяка една насока, така че ви моля, ако ви е интересно това нещо или имате въпроси към някои от, нали, тези сфери, нали, накрая ще има Q&A след презентацията, мога дори да върна слайда, нали, окуражавам ви да питате, ако имате нещо. Първата сфера е Employee Awareness. Това е доста добра начална позиция, която много често включва, нали, обучение, превеждане на различни кампании за повишаване на нивото на компетентност на лица, които по принцип не са се специализирали, нали, в киберсигурност и не са имали толкова досег с тази тематика. Тоест, когато се занимаваме с Awareness, ние помагаме на нашите колеги от други отдели да се предпазят, нали, в личен, професионален план от кибератаки. Следващата сфера е Threat Intelligence. Този домен се занимава с събирането на информация от множество различни канали и източници за потенциални атаки от хакерски организации. Използват се, нали, доста специализирани техники за събирането на данните и се използва информация както от публични източници, така и от, нали, Deep, Dark Web, анализ на скорошни атаки, на различни тенденции. Нали, има доста способи, които могат да ни помогнат. Също много добър избор и добро начало за кариера, така като ще имате възможността да вникнете в това как работят самите атаки и как, нали, може да развием ефективни защити срещу тях и как да ги предотвратим, нали, при следващата поява. Следващата сфера е Security Engineering. Инженерите основно се занимават с имплементация и поддръжка на контролите, които са избрани за да намалят риска от успешни атаки, нали, за кибер срещу организацията. Аз започнах кариерата си като такъв инженер. Доста е разнообразна, нали, работа. Естествено, зависи на какво работно място попаднете и си изберете, но се научават огромно количество неща, защото технологиите са, нали, на ваше разположение и можете да експериментирате с тях колкото, нали, желаете и колкото ви е нужно. Следващата сфера е Security Operations. Това е сферата, в която в момента, така да кажа, съм се фокусирал доста сериозно. Тя се занимава с защитаване от атаки чрез активно, нали, денонощно, нон-стоп мониториране на цялостната мрежа и активно търсене на аномалии. Между другото, в сферата на киберсигурността има, нали, едни такива, нали, понятия, които се използват за две групи, за сини-червен отбор или Blue Team и Red Team.
Security Operations, така наречения Boot Team или отбора, който се опитва да помага, нали, за киберсигурността чрез защитаването. Ако разгледаме следващата категория, нали, която е Risk Assessment, това е насока, която може би, нали, доста от вас са чували и доста често я свързват с Penetration Testing, може би. В реалността има и доста други форми на анализ на риска, които могат да бъдат извършени, за да се подобри, нали, общото киберсигурността. Тази насока доста често се описва с червения цвят или Red Team, Red Teaming, отбора, който атакува с целта да намери самите уязвимости, за да могат да бъдат елиминирани на време. Следващите две ще ги разгледам заедно, защото са доста свързани. Frameworks and Standards, какво значи това? Фреймворка е система от стандарти, препоръки и добри практики, които помагат да се менажират рисковете, които възлизат в сферата на киберсигурността. За да е по-лесно да си ги представите, например, наречем една точка от дадения фреймворк, може да бъде изискването да избегнем неоторизирания достъп на машините, които имаме. Това, например, може да бъде разрешено, като ведем, нали, доста просто изискване за потребителско име и парола. Разбира се, може да добавим много други елементи, нали, които да помогнат на нивото на сигурност и да го подобрят като цяло, но това е идеята, че тези фреймворци не дават, нали, т.е. тези фреймворци дават известна свобода до определена степен, за да развием нещата както са удобни на бизнес, така да се каже, и както са нужни. Тук по-скоро професията, обвързана с това, е да отговаряте или да участвате, нали, в планирането или в имплементацията на контроли, които биха довели до успешно сертифициране срещу даден стандарт. Обикновено тези хора имат доста опит в сферата, защото се изисква поглед на доста различни аспекти на киберсигурността. И това е така наречения governance сектор. Последното нещо, което е горе в сиво, доста често и physical security се свързва, нали, с домените. Обикновено има, нали, такъв човек, който се занимава с physical security в, така да се каже, в екосистемата и в екипа по киберсигурност, защото истината е, че не всичко може да се защити дигитално. За някои неща, нали, се изискват и хардуерни, нали, методи. След като вече горе-долу, нали, си изяснихме посоките, които могат да се поемат, на първо място искам да разгледаме, нали, най-популярната, така да се каже, и често избирана опция от всички, това са университетите. Темата за, нали, излизането в чужбина за образование, може доста неща да се изговорят, но тук по-скоро искам да дам един практически пример. Когато аз бях поставен пред избора за образование в България или чужбина, аз избрах чужбина. Една от основните причини беше, че през 2013-2014 година нямаше почти никакви опции за университети, които да се фокусират само върху киберсигурност. Голяма част предлагаха програми, свързани, примерно, с програмиране, мрежи, други, общо казано, IT, насоки, преплетени, нали, огромни количества математика и, за жалост, нали, някои от тях бяха доста устарели методи за обучение и бази. За щастие обаче, смело мога да заявя, че това се е променило коренно за последните 8 години. В България вече има опции за университети, които са изградили програми, свързани с киберсигурността, и то доста добри. Всички, които са изобразени, нали, на слайда, всичките тези университети имат такива програми, и това не е черпателен списък, има и други. Естествено, има, нали, разлики между самите програми, но голяма част от учебните заведения вече имат и подновени бази и достъп до съвременна техника, която в голяма степен е необходима, за да, нали, придобием практически опит. И поради тези причини в моите очи България се превърна в така доста достойна опция за изучаване на киберсигурност. Тук да разгледаме все пак и опцията за чужбина. Изборил съм, нали, ни от, така да се каже, най-реномираните към днешна дата университети, които предлагат специализирани програми за киберсигурност. Нали, дали са в Норвегия, Финландия, Щатите, Германия и така нататък. Има, нали, много други европейски също.
Според моите наблюдения няма почти никакво значение или доста по-малко е значението, кой университет избирате, стига да ви харесва това, което учите и да сте готови да отделите нужното време. Все пак, нали, колкото и да е реномиран университет и който и да е той, 80% от времето ви ще е за самообучение. С разликата, че ще имате, нали, към кого да се обърнете при възникнали въпроси. Другото нещо е, че в момента в Европейския съюз има програми, при които аз всъщност участвах в една такава, когато учиш в един университет, можеш да караш курсове и, нали, лекции от друг. Т.е. може да се смесят, нали, нещата. Така че доста са се унифицирали. Аз участвах в тази програма, която беше в зародиш, така да се каже, за Европейския съюз. В момента е страшно развита и много университети и курсове са в нея. Така че един пример тук е, примерно, нали, идеята ми е да ви кажа, че няма много голямо значение кой е университет, защото може да го, така да се каже, да го разнообразите това. Аз учих в Глазголския, в Каледонския университет Глазго, отидох на Еразъм в Финландия за една година и през това време карах курсове в италиански университети няколко на брой. Тоест, нали, има голямо унифициране вече и целта е, нали, топ професорите и лекторите в света да могат да достигнат възможно най-много хора. И, нали, малко по-гъвкава форма на обучение. Искам да разгледаме, нали, плюсовете и съответно след това и минусите на всяко едно от тия неща, които си говорим. Един от доста големите плюсове, които, честно казано, са ми помогнали доста, са запознанства и контактите, които, нали, направих и изградих по време на университетските години, както и в академичната, така и извън нея сфера. Лекторите и професорите са на ваше разположение. Имате лаборатории пълни с техника на стотици, хиляди, даже милиони левове в повечето случаи. Нали, надали вкъщи можете да се доберете до такава техника. Може да се упражнявате и тестите колкото искате. Имате достъп до безброй книги, академични трудове на общо взето като пакетно. Нали. Другото е пътуването и живота на различни места. Доста силно развива характера, прави по-борбени, адаптивни и ви дава по-голям шанс за успех и реализация за бъдеще, нали, дали ще е в личен или професионален план. Това дори смятам, че важи за дори да изберете да останете в България, пак е, нали, доста градящо характера. Освен че ни учи как да скатаваме, докато другите вършат всичката работа, груповата работа е един от най-добрите начини да получим трайни знания и тя е много често срещана в университета. Нали, всяка година сигурно доста често ще ви се налага да работите по групи. Но и съответно има и разни минуси, които също трябва да се вземат предвид. Отнема в повечето случаи доста години от живота ви. Тоест, в зависимост от това, кое изберете, между 3 и 6 години повечето програми отнемат. Тук съм споменал и self-study, но искам да кажа, че това важи за всички други методи. Просто съм го сложил за да подчертая, че важи и за университета, въпреки че отнема толкова години, нали, пак 80% зависи напълно от нас. Години от живота ще преминат в основане на теоретични познания. Да, по принцип има достъп до техника, може да експериментирате с нея, но въпреки това няма да сте виждали, нали, на практика как се случват нещата в работната среда. Определено има, нали, разлики. Може да доведе и до доста сериозни заеми, ако изберете опцията с чужбина. Тук също искам да вметна, че не винаги по-скъпи университети по-скъпат в скъпата програма, значи, че той ще е по-добър. Поне това, което, нали, ако наистина сте избрали тази сфера, тя е доста добре платена и, нали, би ви помогнала, нали, старта в кариерата, може би по-лесно ще превъзмогнете заема. Последното нещо е, че програмата е дефинирана. Тоест, ако нещо не ви харесва, е доста трудно да го прескочите и да го промените. Повечето университети слагат своето име до тия програми. Те са ги градили с години и ги подобряват. И поради тази причина, нали, са малко по-резервирани, когато ви искате да поемете по, да речем, свой път с тяхна диплома. Това в днешни дни малко се е попроменило, малко са поразчупени, но въпреки това за доста от университетите се е вярно. Тук искам набързо да разкажа
една история за този тип курсове, за self-paced онлайн курсовете. Защото доста нашумяха през последните няколко години. Всъщност, така нареченото учене от дистанция е реалност от доста по-отдавна, от средата на 19 век, когато щатите се, така да се каже, се започва, почтите се основават и се започва доста сигурен начин за да получаваме и да изпращаме писма. И с появата на този сигурен начин на комуникация се появяват и така наречените correspondence colleges, нали, от кореспонденция, и просто в тях професори и студенти обменят задачи, решения, различни академични трудове, нали, с целта да се разпространяват знания. След това, това нещо, нали, този модел доста се харесва на хората, адаптира се от други държави доста бързо. Няколко години след това пък, нали, с навлизането на телевизията, там също се правят опити да се обучава, нали, по-масово, с така да се каже, минимален брой часове заети от професорите и максимална аудитория достигната. Нали? Тоест искам да кажа, че идеята за учене на дистанция въобще не е нова. Тя съществува от доста време насам. И искам да, понеже на пазара в момента има страшно много платформи, съм избрал две двойки, които искам днес да ви представя и да анализираме заедно. Това е първата двойка. Първата платформа е Udemy, предполагам доста, нали, от вас се е чували. Платформата е започнала като онлайн класна стая с сравнително малък брой хора във всеки урок. В момента е платформа с стотици хиляди курсове и обучения, които вечно са намалени или на промоция, разпродажба и така нататък. Целят да създадат някаква илюзия за невероятна сделка, която никой не трябва да подминава. От друга страна е Skillshare. Фокуса на тази платформа е повече над креативните изкуства и е започнала с общо 15 проекта за завършване, на които са нужни, т.е. завършването на които са били нужни доста хора, голям брой хора, за да, нали, да се окуражи ценната, така наречена, работа в екип. В момента също има хиляди курсове, които са достъпни на базата на месечна такса и също са се, така да се каже, е променила насоката с тази платформа. И двете платформи имат около 5-10% completion rate. Това на мен лично ми звучи доста зле и по-скоро е знак, че са се фокусирали над количество курсове, а не над качество на такива. И в днешни дни е доста по-лесно да станеш лектор на тия платформи. По последни данни, които когато проверих, в Udemy има над 185 000 курса, а в Skillshare има над 41 000. С следващата двойка, която искам да представя, са Coursera и Udacity. Те предлагат, нали, горе-долу същите услуги, но според, нали, мен са по-добрите опции. Ще ви кажа, нали, причините за това. Coursera си партнира с голям брой влиятелни организации и университети в индустрията. Част от тях са Google, Yale, университетите в Мичиган, Джорджия и над 100 други. Имат около 7000 курса и цената за тях, за достъп до тях е малко по-висока. Има доста високи изисквания и не всеки може да направи курс за тяхната платформа. Техните, нали, курсове и сертификати са изпитани от, така да се каже, хора, които преподават в университети. Udacity, от другата страна, фокуса на тая платформа е на така наречените nano degrees. Те така са си ги нарекли, имат около 70 на брой към днешна дата такива и около 200 други програми. Ако Coursera се фокусира върху партньорства с университети, Udacity се подкрепя от партньори в индустрията. Тоест Microsoft, Amazon, GitHub, Accenture, Nvidia, BMW и доста други имат като партньори. Тези nano degrees, които предлагат, се признават напълно от техните партньори. И това доста улеснява реализацията на ново обучилите се кадри. Това обаче е най-скъпата платформа от всички, които, нали, сме коментирали до момента. Абонаментът в момента е около $300 на месец и за сметка на това обаче получавате качествени курсове, които е доста, доста по-вероятно да завършите. Тук при платените курсове рейта, нали, на хора, които завършват или completion rate е над 55%, а на безплатните е около 15%. Т.е. дори на тия, които са безплатни, е доста по-висок, нали, шанс да завършите, което за мен говори, че са доста по-добре структурирани. Отново плюсове и минуси да разгледаме и на този вариант. Ако успеете да избегнете, нали, маркетинговата схема, направите си план и знаете какво ви е нужно, за да постигнете целта си,
може да ви отнеме много по-кратко време, наистина много по-кратко време, отколкото другите форми на обучение и освен това да ви излезе и доста по-евтино. Нали, някои сертификати, както казахме, се признават от фирми и от университети, но за да следват сами плана си, без допълнителни стимулиращи фактори, е доста трудно за повечето хора. Определено, ако можете да планирате сами пътя си, познаете се добре, са мотивирани сте, борите се за целите си, със сигурност трябва да разгледате варианта с самообучението, нали, с онлайн курсовете, както вие ще контролирате изцяло пътя, по който преминавате. Нещо, което, нали, както казах, в университета е една идея по-трудно да се постигне. Минусите от тези курсове, нали, винаги са намалени, създават иллюзията за страшно изгодни сделки, често закупуват заради рекламираните големи намаления и, нали, ограничен период от време. След закупването на такава сделка обаче не завършваме курсовете. Замислете се, ако наистина искате да се развиете в тая насока и изпитвате такава нужда и такъв интерес, надали ще чакате някакво намаление, за да купите курсове, за да го започнете и завършите. Нещики платформи са такива, но в днешно време, за жалост, голяма част от тях се фокусирали над оптимизиране на някакъв вид печалба. Затова давам примера с Udemy и Skillshare. Двете платформи се изглеждат тотално по различен начин в началото, но, нали, включвали са групова работа, един доста ценен инструмент според мен, а в днешни дни са доста подобни, защото този модел на работа е доста по-печеливш от финансова гледна точка. Другото нещо, нали, което е за програмата, няма структурирана програма, което може да е и плюс и минус. Това много зависи от вас самите и дали сте си поставили, нали, за цел, дали знаете какъв е пътя, как да я постигнете. И тези курсове в някои ситуации предлагат прекалено богат избор. Когато влезем и за темата, която искаме да разучим, има 15 курса, ние много трудно ще изберем и ще знаем кой е точно подходящия за нас и без да сме изгледали прием голяма част от него. Сега искам да обсъдя и още една опция, която предимно е достъпна от чужбина, така да се каже. Голяма част от университетите в днешни дни са сключили така наречените споразумения за хибридни обучения с фирми от индустрията. Тоест, университет, да речем, един или два дни от седмицата, а през другото време от 9 до 5 се работи в, нали, нормална работна среда. Според мен това е един от оптималните избори, защото работодателя следва програма, по която развива уменията и знанията на студентите, като същевременно след периода от 4 години получавате диплома от университета плюс, нали, реален стаж от работното място. Другия позитив на тия програми е, че хибридните студенти получават сравнително добри доходи, с които могат да покрият разходите си, дори ако са тегли заем, но дори да не са, в който случай, нали, в Европа са доста добре платени. Имат си, нали, менеджер във фирмата, който отговаря за тях, той е свързан с университета и им помага да се развиват, оценява ги и така нататък. За съжаление, не съм чувал за много други такива подобни програми в България, но в момента с колегите ми от AMATAS се опитваме да развием такива партньорства и под една или друга форма да започнем да го правим и на територията на България. Истината е, че който от пътищата да изберете, не мисля, че ще е грешен. Трябва да имате интереса, трябва да имате страстта към дадената тема, за да има резон в решението, което сте взели. Без значение, нали, кой път сте избрали, за да постигнете целта си. Тоест, тук е доста важен момент да разбирате крайната си цел и да се виждате реално в тази сфера и в това ежедневие, което, нали, тя ще доведе. Защото който и път да изберете, ако имате решителността да завършите започнатото, рано или късно, нали, възможност за кариера сигурно ще се появи. И ви благодаря, че ме изслушахте. Надявам се да съм ви помогнал или поне малко да съм ви ориентирал в нещата. Виждате, нали, моите детайли. Ако имате желание, може да се свържете с мен. Нямам нищо против да ме намерите в LinkedIn, да ми пишете там. Ако имате въпроси, нали, свързани с днешната презентация, нали, всеки момент почва Q&A сесията, където ви моля да ги създадете. И искам само да ви информирам, че всички, които са регистрирали с имейла си, ще получат и рекординг от днешната сесия. И сега искам да поканя моите колеги Иво Танушев, Иван Владикин и Борис Гончаров. Толкова хубаво има хора, с които си говориш.
И може би това е смисъла на нещата, които правим в крайна сметка. Опита да създадем виртуално комьюнити не работи добре, освен може би в мета, но там не съм сигурен, защото нямам желание да стъпя там никога. Така че, благодаря Мирослава. Аз ще допълня някои неща, които Мирослав каза. Ще кажа някои думи за себе, за тези, които ме познават. И Борис Гончаров се казвам, както чухте. Аз се занимавам с тази професия. Може би вече 18 години от живота си. Нали жена ми не е тук. Най-голямата ми страст за живота и най-голямата ми, бих казал, най-голямата любов, защото наистина жена ми е най-голямата ми любов, но след нея това е най-голямата ми любов. Киберсигурността. И като гледате така нас, колегите, ние сме киберпенсионери в общи в момента. Тъй като ние, когато тръгнахме да се развиваме в тази сфера, нямаше никакъв онлайн курс, нямаше нищо. Имаше модем 300,6 килобайта с ширната телефонна линия с съседа. И в момента, в който се опиташе да търсиш информация в интернет, някой трупа с едната чулка по тавана да престанеш да пуснеш телефонната линия да се обади на който идея. Така че беше много забавно и това, което аз съм минал като развитие, е отнело много повече време, колкото сега би могло да отнема. С наличието на толкова много платформи, толкова много подходи и толкова много даже през университетски програми, естествено, по време нямаше нищо такова като университетска програма. Така че аз по-скоро съм бил, нали, опит и грешка тип развитие. Си бускам главата в стената, да търся решение на някакви въпроси и проблеми. Така че това също е забавно, само че ми отне доста време. Затова не се вижда колко ми е била косата в момента. Не, че съм толкова стар, нали, но за тази професия това си е направо, вече ще пишеме мемуари най-скоро време. Шугам се, разбира се, няма да пишеме мемуари за сега. Така че днес ще си говорим с колегите, пенсионерския клуб, киберпенсионерски клуб. Хора с чувство за хумор, в тази професия трябва да има чувство за хумор, иначе може така да се отрази зле на развитието си. Нещо, което искам да допълня, Мирослав, той не споменава също ни платформи, които са свързани с по-скоро с идеята за хакинг, пентестинг и така нататък. Виртуални среди, в които може да се упражнявате, да се развивате и така нататък. Така че това също е възможно. Hack the Box, например, TryHackMe, RootMe и така нататък. Това също са валидни начини, по които човек учи. Ако не остане, ще изподоря аз как уча и как съм тръгнал да взимам още сертификати, изпити и така нататък. Като един дисклеймер, моя подход е доста различен от това, което в принцип хората правят в тази професия. И така, нека да минем към въпросите, ако искате. Така че, нека да почнем с това. Как аджиба решихте да се занимавате с киберсигурност? И защо, ако вече не се занимавате, не се занимавате с киберсигурност? Здравейте, Иван Владикин се казвам аз. Аз може би съм най-големият от четиримата, си по писата ми. Аз се занимавам професионално от средата и края, по-скоро на 90-те години, като тогава не се говореше за информационна сигурност. Започнал съм кариерата си като системен администратор. Впоследствие за дълъг период от време основната част от кариерното ми развитие мина в банковия сектор. Минал съм през позициите на IT менеджер и в последствие директор информационна сигурност. Сега съм на тази позиция в групата на Ocean Investments. Смея да твърдя, че моята кариерния ми път по-скоро е правилния възможен за тогавашното време. Защото, защо първо IT? Ами защото това имаше и това се развиваше. Трябва да има IT, за да има и информационна сигурност. При мен се случиха малко така комично нещата, това искам да споделя с вас, за да ви провокирам за въпроси. Общо взето, преди 7-8 години в позицията си на IT менеджер споделям с управителния съвет на банката, че моята функция всъщност няма кой да я контролира. Това не е нормално. Ненормалното беше, че аз го инициирах този разговор и общо взето след така известен период от време се здобих с тази функция да контролирам IT. Много е интересно, много е правилно. Минал съм по пътя на информационните технологии, познавах материята, познавах всичко и беше лесно да го контролираш. Трудното беше
да накараш собствените си колеги да излязат от зоната на комфорт, спазвайки вече създаващите се сериозни регулации. Това е от мен. Ще се радвам да отговоря на въпросите. Само не разбрах какво беше комичното, но това ще го уточним после. Да. Давайте, аз съм Ивайло Танушев. Може би единствения, който се води, че е излязъл от сферата на киберсигурност, което разбира се не е вярно. Започнах и аз края на 90-те години. Минах през всички сфери на IT, бях програмист, helpdesk, може би администратор, системен администратор. Каквото се сетите, доскоро бях Information Security Officer в една от големите български банки. Сега отново се върнах в IT сектора, т.е. като IT менеджер. Но реално погледнато няма как да се каже, че съм излязъл от областта на киберсигурността, защото от много години, може би от края на миналия век, вече киберсигурността и IT те са взаимно свързани, не могат да се разделят по никакъв начин. И ако някой смята, че едното може да направи за сметка на другото, всъщност ужасно много бърка и това води до големи проблеми, както видяхме в немалко организации, известни последно време. Така че не мисля, че съм излязъл по какъвто и да е начин от сферата на киберсигурността. Мисля, че тя е част от IT. И просто съм по-технически човек, обичам да пипам машини, затова смених попрището. Да, значи обичаш да пипаш машини, това е добре. Кое те накара да се снимаш това? Така. Това беше въпросът. По принцип, кое те накара така да се Займеш с това? Или стана просто по естествен начин? По естествен начин стана. В интерес на истината никога не съм имал ясното направление на къде да се развивам. Винаги всяко следващо нещо ми е било интересно, просто защото не съм го знал и съм се опитал да се развива в тази област. Лично аз обичам предизвикателствата, не обичам да седя в една сфера и в IT са най-много. Тая причина смених от едно в друго. В момента съм на различно предизвикателство. Разбира се. Така, благодаря ти. След това искам един въпрос от Денислав, който искам да засегнем. Той пита, бих искал да се развивам сферата на киберсигурността. В момента работя друга позиция, която няма нищо общо с IT. Как мога да се преквалифицирам, е въпросът. Сега ще ви задам един въпрос аз. Ако някой познае какво съм учил преди да занимавам с тази професия, ще получи сериозна награда. Без тези, които не познават, разбира се. Не. Не. Благодаря ти за не, сега, но не. Не. Близко. Много добре. Не, няма да черпим никой днеска. Изобразително изкуство съм учил. Така че, тук е много също в тази сфера. Значи това е ядрена физика. Има още един колега, който е ядрен инженер тук в групата. Така че, вижте, ако погледнем реално нещата, Джон Макафи, този колоритен човечец, който си отиде от този свят наскоро, знаете го, предполагам, кой е Джон Макафи. Гледайте по Netflix там какво прави, надявам се не следвате примерно, защото няма да доведе до успех в тази сфера. От друга страна, ако направите такива пари, си е ваша работа, крайна сметка, но ако се замислите, той почина на 75 години. Първият антивирус, който е също на Макафи, е негов. Оттам тръгва неговото развитие. Така че тази професия горе-долу на тези години. Така че няма как да сме натрупали с толкова малко време сме натрупали, така да се каже, цялата необходима база, в която да изградим и съответната образователна система, тя да носи себе си такъв тип кадри и така. Така че нормално всички да има някакъв бекграунд, който може тотално се различава съответно от това поле. От друга страна, това не е пречка, напротив, може само да помогнем. Така че искам да чуя моите колеги какво мисля по този въпрос. Напълно съм съгласен. Денислав се казваше задалия въпроса. Особено ако се занимава работата в момента е свързана с примерно дигитална трансформация или ако в кухнята на бизнес процесите в организацията, в която работи, това ще е невероятно предимство за него. Защото в крайна сметка аз съм твърдо на мнението, че за да си вършиш добре работата, наистина трябва да си познаваш в кавички пациентите. Трябва да знаеш нуждите на бизнеса, защото информационната сигурност не е да пречи на бизнеса. Информационната сигурност
и нашата професия е да прави възможно бизнеса да върви, да се развива и да бъде това по сигурен начин. Така че напълно бих подкрепил Денислав, ако има такова желание да помисли, да се поинтересува, може да се свържи с нас. Борис правилно каза, и аз съм ядрен инженер по образование, но такива бяха времената, крайни сметки. Така че напълно бих го подкрепил в менторство дори за това как може да се развие в областта на ядрената. Вече съм далеч. Да, добре. Издаде се. Еми, харесвах професията си. В изобразителното изкуство ще го подкрепим, да. Няма никакъв проблем. Да, Иво. Ами, в интересни сте, аз също подкрепям това мнение. Вече е много лесно човек да се преквалифицира. И просто причина, че достъпът до информация е много лесен. Ние едно време за да учиме, тя ще отиме в библиотеката, да си запазим книги или да я поискаме от новата библиотека. Не знам дали знаете, там се влиза, дават се ни листчета, чакате половин час да извадят една книга, тя се оказва, че не е тази, която ви трябва и почва от начало. В момента е лесно, наистина. Информацията е достъпна. Начините са достъпни. Вариантът е да пробвате това, което сте получили. Както го изказа, има много такива платформи. Тоест, може лесно да видите дали това е вашето нещо и ако е нещо, което наистина ви харесва, много лесно може да намерите информация и да се развиете в тази област. Аз лично като бях малък, исках да стана букулджия, защото имаше техника там, тракаха машини, станах IT специалист, така че имате тази възможност, направете го, пробвайте го. Ако наистина е вашето, то наистина това ще е вашето. Да, така е наистина. Трябва обаче да обикнеш тази професия. Така, тук е един въпрос, който много често го виждам и аз в много различни поводи. От Анонимус, кой ли е той? Кои са правилните сертификати, които трябва да взема, за да си намеря достатъчно добра работа в сферата? Значи, аз лично занимавам с водене на курсове по информационна сигурност, киберски такива курсове много години. И съм много честа, тук колеги има в поли, които съм честа да обучавам. Какво да направя? Ох, миличките те да. Поснете с QR код. Благодаря, колега. Така, водил съм много курсове и съм обучал точно много хора и в България, и извън България на всеки. И има един разбиране на сертификатите, че носят след себе си определени ползи, очевидно, че носят. Въпросът е колко реални и практически тия ползи от взимането на сертификата. Аз имам към 12 сертификата. Майка ми е изключително доволна от мен и горда. Тя не знае какво пише на тия сертификати, но няма никакво значение. Важно е като ги сложим на сна и той сина ми има сертификат. Страхотно, не, но все пак трябва да има някаква полза от тях. И има определени сертификати, които са загуба на време, категорично го казвам. Има такива, които има някакъв смисъл в тях, но основното нещо, което човек трябва да извлече от такива обучения и сертификации, че крайна сметка това е просто инструмент, а не крайната точка. Инструмент. Това е просто начин, по който можеш да усвоиш някакви знания от някъде си. Моя първ сертификат беше CISSP, както и колегата. Първи му сертификат заради мен го напънах наскоро. С настъпване по... Да. Но CSP беше първия. И смятам, че това е от най-добре поддържаните извинете, професионални сертификати в момента. Насякъде. Я признава в щатите, насякъде в Европа и така. CSP, той не е профилиран в конкретно от тези аспекти, които засегна Мирослав, но той дава достатъчно добра основа за по-нататъчно развитие. Така че това е от добре поддържаните качествени сертификати. Тъй, няма ограничение това дали това си самоподготовка, дали ще минете на курс. Няма такъв тип ограничение, което му дава определена стойност. Другите такива, не знаете, CH, OSCP и така нататък, може да засегнем всеки един от тях. Ние сме подготвени, между другото, като допълнителни материали, аз това няма да спирам на тях подробно. Един мап на всички сертификати в киберсигурността е интерактивен, не съм го измислил аз. Пол Джереми. Така че ви го пратим като допълнителни материали, може да го разгледате. Има цената на всеки един курс, подробности, като кликнете върху съответната абревиатура. Отивате на сайта, виждате за какво става въпрос и така нататък. Естествено, ние също можем допълнително да ви помогнем с разяснения. Аз лично, водейки тези курсове по голяма част от тях, също мога да се ви от полза, ако имате намерение да се сертифицирате в областта. И мога да ви спестя доста усилия. Моя подход, само и ще дам думата на колегите, за взимане на изпитите, аз науча за изпитите, защото нямам време.
Моя подход не го препоръчвам на всички, просто отидете на изпит. И да видите какво не знаете. След като разберете какво не знаете, тогава почвате да се случавате и да учите. Сега за хора, които сега започват, това не е много добра идея, защото ще има да пръскате пари, нали, смисъл, и няма да се получи много добре. Но за хора, които имат опит, препоръчвам и опитайте се. Ние сме дълбоко вкоренена представа, че отиваш на изпит и се проваляш. Скриеш се вкъщи, потънали си ги мините, майката те вижда, какво става, сине, провалих се на изпит. Ало, ужас. Този тип настройка не помага. Напротив, той пречи човек да се развива и човек трябва категорично да преустанови този начин на разсъждение по отношение на развитието. Най-добрият начин да се случи, да знаете, да бъркате непрекъснато. И всеки един специалист, който се си мисли колко велик е станал специалист, колко добре се развива в тази професия, трябва да седне да преосмисли себе си и да не е нещо друго да прави. Аз не смятам, че съм постигнал някакви особени неща. Просто искам още и още да уча. И непрекъснато го правя. А заявяването на изпита, ако искате после, ако на време ще ви кажа други техники. Така, добре. Иво, ти сертификати нямаш. Да. Защо? Да, аз като за повечето неща имам винаги различен поглед върху нещата. Несъмнено сертификатата не е лошо нещо. Не, хубав човек да има сертификатите. Това показва на къде върви, на къде иска да се развива. В интересни стрите има сертификати, но моите се звали от преди 15 години, 20 години. Защо успях сертификацията? Ами, моята гледна точка е малко по-различна. Човек, когато работи нещо и го прави с голямо желание, с душата си, всъщност той разчита по-скоро на това какво прави, как го прави и доколко знае. Сертификатите до някъде показват знания, но не показват практически опит, за съжаление. И не показват готовността на хората да се самообучават на прекъсто, да четат много и да се развиват. По тази причина, след като изкарах доста сертификати, предимно майкрософтски, и те смениха цялата система, за да предлагат все повече и повече най-различни сертификати, видях, че това всъщност е една машина за пари, която е много подходящо за начален етап развитието на една кариера. Човек наистина, когато отиде на работа и кандидатства за работа и няма богат опит, е много хубаво да има сертификати, те изглеждат прекрасно в едно CV, показват, че имате желание да се развивате в дадена област, хубаво е за компанията, която ще ви наеме, защото тя казва, че има специалисти, които са покрили тези сертификати. Но с течение на времето, опита и подхода е нещо, което според мен е взима превес и затова спях просто да вземам сертификат. Разчитам на просто на знание и на желание. Аз ще се опитам да бъда кратък, защото колегите така основно изчерпаха темата. Аз също съм привърженик на това, но то е предвид и моето ЕГН, поколението, от което съм. Важното е да можеш да правиш нещата, а всичко друго е така, в такова време живея и съм живял. Така че, конкретно на въпроса, какви сертификати за да си намеря работа, ще му отговоря. Червен, зелен, бенбен и шарен си извади и нямаш проблем в магазина да те вземат. Извинявам се, не искам да обида някой, говоря абстрактно. За мен нормалното е, когато човек си задава такъв въпрос, по-скоро да го перефразира и да си зададе въпроса, какво искам да работя и къде да се развивам, кое ми е интересно. Оттам вече ще дойдат и сертификат. Много се така, надявам в България да се развие тази практика, да работиш, да покажеш какво можеш, а самата ти организация поради нуждата от това да има такива сертифицирани специалисти, да те финансира и да ти даде възможност да изкараш въпросните сертификати. Благодаря. Тук ни заляха за въпроси вече. Така, само избра един. Какво е? Не казах CCCP, CSSP, Certified National Security System Professional. Има доста, това е IC Squared, са нещо организация, която ги предоставя. Само да видя някой по-интересен, защото времето им притиска. Така не, че тук има един въпрос от и точка, път точка. Какво означава киберсигурността според вас? Това е един въпрос, който задавам на всеки един човек, който се опитва да занимава с тази професия. И отговорът е, че никой не знае. По-скоро е усещане, и то субективно. Сигурността като цяло
е доста неясен термин, защото няма такъв термин. Ако се опита да го обясни, ще ви трябва някои изречения да се опита да кажете какво става въпрос с киберсигурността. Това е концептуален спор, който няма време да изискаме. Нещо много повече от стандартните дефиниции, които видите в учебниците. Сигурност не е това. Така, тук има един въпрос, който също ми е интересен. Изградил съм си среда и в нея, Скали Linux, изпробвам най-различни неща. Бихте ли ме насочили къде да подам документи? Да. Да, точно така. Те поне са от господи. Да, аз опитам да обогатя този въпрос, като може би комбинирам още няколко, които са зададени там. А именно, ние хубаво говорихме за сертификати, без сертификати, но в крайна краща теглиме чертата. Когато завършим училище, как да процедираме? Когато завършим университет, или всъщност трябва да предприемем някакви мерки да се ориентираме в сферата, още преди да завършим университет. И следващата стъпка е, когато сме в подразделение, което в някаква насоченост професионална, която не е свързана с IT по никакъв начин. Видяхме Мирослав нещата, които показа и всичките пера за развитие и остротата в сферата. Как може да се преквалифицира човек? Така че почти един два или три въпроса, основните, които са там. Когато сме по-малки, когато вече има някаква визия, идея, може би сме сбъркали с университета, защото нали сме решили да емоционално да стартираме нещо. И след това вече, когато прецениме, че всъщност другото ни е привлича повече, да се реализираме в другата сфера. Да, само да допълня, че въпросите, които не успеем да отговорим в рамките на тази сесия, ще пратим отговори в последствие, със сигурност, няма да пропуснем никой. А това къде да подам документи? Кажем. Така. Колежките са там отзад, може да подадат документи. Както и в конкуренцията, която виждам тук, ми шпионира. Така. Добре, нека да наистина това е важен въпрос, тъй като и също го дам и към колегите, тъй като наистина това е основната така дилема, която може да стои преди един млад специалист, който тръгва в тази посока. Истината е, че прагматичният подход би бил, ако следвате нещо, което да речем информационни технологии, да речем, имате афинитет към мрежи или към application, development, логично е, лесна е транзиция да прехвърлянето от това в полето на киберсигурност, защото се сменя фокуса от нещо, което е свързано, да речем, с development. Ако сте добър девелопер и сега се развивате в тази посока, лесно ще разберете основните атаки, които са насочени, да речем, към веб приложения. И обратното, ако занимавате с мрежи, това ви интересува и това ви е интересно. Също и прехода между това и офенсив елемента в сигурността също много е така лесно се преминава от тази точка. Така че прагматичният подход би бил да изследвате, ако се занимавате с технологии като цяло, това е прагматичен подход. Виждате какво правите в момента, като знания имате натрупани и се опитвате да смените в тази посока да тренирате. От тази нататък винаги може да изградите различни компетенции, свързани с други тип системи. Едно важно уточнение е, че за да защитавате една система и системи, или технологии, и каквото искате, трябва да ги познавате. Много погрешно е да се смята, че трябва да тръгнете от обратната посока. Тоест, нали, гледате някакви видеа, минавате някакви курсове и се опитвате да тръгнете от горе надолу. Истината е, че да тръгнете от основите, смисъл, от мрежи, development, така да. Така че, ако искате тично технологично да се насочите, другия вариант е, разбира се, управление на информационната сигурност. Така че, това е единия подход. Ако няма нищо общо, това не е пречка. Просто няма да спите достатъчно. За съжаление, има един толк на Шварценегер, знам 300 година, и той казва, че нали, имате 24 часа в денонощието, спите 6 часа, ходите на работа, почивате 1 час и учите още няколко часа. Използвайте всеки един час от ежедневието си. Но то е по-трудният вариант, защото трябва да положите екстра ефорт. Но този ефорт ще се върне със сигурност. Съжаление, на мен така ми се стекла и кариерата. Нямаше как да посветя това, да се развивам каквото искам. Трябваше да тръгна от други места, както повечето колеги ми може да потвърдят. Така че подходът към това нещо е, съжаление, жертвате себе си, семейството си, ако имате такова, и в личното си време, за да успеете. Макар че това важи за всяка професия, всяко нещо, което правите. Няма шорткът, няма начин да прескочите, няма начин да си спестите това.
здрава работа, здраво учене, умно учене, не просто зубрене. И това е. Няма друг начин да прескочите една сфера в друга, освен да се дедикирате. Ами аз ще допълна само две неща, едно погледнато. Абсолютно съм съгласен с всичко, което каза Борис. Доскоро, ако ми беше зададен този въпрос, наистина ще мисля, че нещата стават изцяло по този начин. Откакто голямата ми дъщеря вече е пред университет, всъщност тя ми ги зададе тези въпроси и аз знах, че не съм напълно прав. Какво имам предвид? Много хора си задават въпроса, е сега на къде? Коя следващата стъпка? Какво трябва да направя? Истината е, че такъв въпрос няма как някой да ви отговори на ваше място. Просто това е нещо, което вие трябва да прецените. И начинът да разберете това е много просто. Трябва да го опитате. Просто пробайте. Колкото и страшно да звучи, аз за първи път се сблъсках при дъщеря ми с това нещо, че тя се панира, когато и казах, че пробвай и ще разбереш като мен, пробвай нещо друго. Това е начина. Вярно, ще хвърлите много труд, ще ви коства много бесени нощи, но начина е единствено с проба и грешка. Просто го пробвайте. Ако искате и да зададете въпрос как да си намеря най-перфектния работодател с това нещо, ами истината е, че и това няма отговор. Живота всичко е въпрос на късмет или карма, ако искате го кажете, т.е. пробвате, опитвате, или ще е вашето, или няма да е вашето, ще положите усилия и ще продължите нататък. Аз не се сещам какво да добавя въобще, взето мисля, че се унесахме малко с времето. Ще няма проблем, колегите. Да, изпаднахме малко в монолог. Ако искате, след като приключи събитието, ще поговорим в неформална среда и можем да говорим по всякакви теми. Така че аз лично искам да ви благодаря, че имах възможността да говоря пред вас и да споделя мислите си и това, което ми се е случило в сферата на сигурността, макар и малко за това време. Благодаря. Благодаря. Подготвил съм за участниците. Сега ще ви разкажа малко повече за тях. Ще моля всеки от тях да се представи. Подготвил съм за тях някои въпроси, които ще задам. След като приключим с тези предварителни въпроси от мен, ще се радвам вие да използвате и микрофона в залата и да зададете въпроси, които бихте искали да попитате или пък бихте искали да споделите мнение и, или просто нещо да коментирате. Ще се опитам да следя и следва канала, но окоръжавам ви, заповядайте, много по-лесно и удобно ще е на микрофона. Така, днес в дискусията съм поканил Атанас Симеонов, който, както споменах по-рано, е основател на компанията Домакин днес, АМАТАС, доцент Жеков, Боян Жеков, който е декан, заместник декан в Unibit, и господин Петър Кирков, който е директор на Мрежова информационна сигурност към Министерството на електронното управление. Вече цялото го казах. Разбрахме с тях предварително да си говорим на ти, не на вие, за да може все пак идеята на събитията е такава, да се почувствате по-удобно да зададете вашите въпроси. Ще помоля всеки от вас да каже няколко думи за себе си, така че заповядайте. Здравейте, благодаря. Искам първо да поздравя всички, че сте тук и че тази инициатива става все по-популярна. Казвам се Атанас Симеонов. Занимавам се с сигурност от 27-8 години. С дигитална сигурност първият ми опит беше основах една компания 2004 година, която се казваше AMATAS Security, която 3 години е на първе да продаде нещо, но тогава AMATAS Security-то не беше бизнес. Закрихме я и преди 8 години отново поднових интереса си, доста се самообучавах, така че и по темата с това как човек може да научи повече за киберсигурност, може да отговаря на някакви въпроси. И една година по-късно, карайки курс при Борис, решихме, че е крайно време да направим компания отделно, така се роди АМАТАС. Отделно от АМАТАС съм инвеститор в IT екосистемата, и основният ни фокус на инвестиции е в областта на киберсигурността.
Значи ми е много важно какво и как ще се развие екосистемата, от която всички вие сте част. Благодаря. Както разбрахте, Боян Жеков. Първия панел събуди много сантименти в мен. Особено реакциите. Много ми е приятно да видя такава пълна зала с кибер специалисти или такива, които имат интерес. Подобна реплика 2004 година каза тогавашния, може би и сега директор на една от първите софтуерни IT компании в България, Real Solutions, Мирослав Илиев се казва, който в Sheraton, в голямата зала, посрещна в 9 часа програмисти. 2003 година нямаше толкова много програмисти в една зала и каза, много ми е радостно да видя толкова, но не толкова, че сте много, а че сте в 9 часа сутринта в залата. В 9 часа сутрин програмисти или в 7 часа вечер е доста трудно IT специалисти да събереш на едно място. Поздравление на обед за организаторите. Може би моя първи досег с IT е доста далече и с доста критична инфраструктура. Като системен администратор на пети блок на атомната централа през 1988 година, при пускането на пети блок. Това бяха първите ми така, досег с руска техника, сега много модерна тема, много актуална, много за това време съвременна. След това в Техническия университет известно време работех поради няколко причини. Едната беше, че само там имаше интернет в България и 90-те години се гордеехме, че българските банки са по-сигурни от американските, защото нямат интернет. И така през годините консултант, различни дейности, допреди няколко години, в които се приземих в Unibit, известния университет по библиотекознание и информационни технологии, където миналата година по това време измислихме, решихме да създадем и създадохме и стартира втора магистърска програма киберсигурност и цифрова криминалистика, първата си информационна сигурност. Ще говорим малко по-късно за нея. И подробностите са малко. Аз и е мой. Така, бих искал първо да използвам платформата и да попитам господин Гончаров дали бяла брада включва ли ме в клуба на киберпенсионери? Така. Тя бялата брада си го казва, Петър Кирков се казва, може би 20 години ще съм направил аз в киберсигурността. Бил съм почти всякакви роли. Третирах като инженер, high performance, firewall и всякакви такива неща. Минах кратко през търговец, минах през дистрибутор, станах security officer, след това рязко смених, станах одитор, 4 години ръководих екипа на Deloitte за IT, audit и consulting. След това минах през системна интеграция и общо взето миналата година реших, че всъщност какво не съм бил, държавен служител не съм бил. И започнах работа в държавната администрация. Като под това дълго име, всъщност това, което се крие, е онова, на което всички му казват ЦЕРТ България, но всъщност името му е Национален екип за реагиране при инциденти с компютърната сигурност или НЕРИКС. Както и хората, които се занимават с политики, с нормативната рамка в киберсигурността в България, а и не само в България, в Европейския съюз. Така че това се оказа изключително благодатна, изключително широка област и много, много интересна. Но да, по-късно за това. Да, благодаря отново. Аз започвам с първия въпрос. Ще си позволя да чета, но объркам нещо. Първият въпрос е към Боян. И той е във връзка с това, че през последните години виждаме, че все повече университети осъзнават нуждата от развиване специалисти в сферата на киберсигурността. И все повече специалности се появяват, както и Мирослав посочи. Това бяха наистина само една част от университетите, които предлагат специалности, било то бакалавърски или магистърски. Какви са пречките, с които се сблъскахте миналото година, когато решихте да стартирате такава програма?
Аз първо искам да благодаря на Мирослав за страхотната презентация. Трябва да ви кажа, че такава хубава презентация за това какво и как трябва да учи човек не бях виждал до сега. Повярвайте ми, наблягам и като консултант преди да се върна в университета и в бизнеса. Много систематично, може да ви поканим за докторант при нас. Систематизирано обяснение на много неща, които ги повтаряме в университетите, но той ги направи много добре и много структурирано. Първо, да, много късно в България се появиха тези програми по университетски програми по информационна сигурност и киберсигурност и разбира се много хора и в залата, и извън залата не вижда тази разлика. Финала на предишната дискусия какво е информационна сигурност е много показателен и интересен. Няма кратка дефиниция, защото вие видяхте слайда, в който Мирослав показа различни видове домейни, в които човек може да се развива по-технологични, по-организационни, по-бизнес, по-административни. И вече човек трябва, както казаха на финала, да се обърне към себе си, своята карма, своята същност и да прецени къде и какво може да се развива себе си в настоящето и след с поглед и хоризонт след 5 или след 7 години. Дали иска и може да стои и да бъде изключително техничар. Аз познавам мои връзници, които стоят и пишат код 30 години и това им доставя удоволствие. Аз още като студент в трети курс казах, окей, аз на 30 години сигурно няма да мога да стоим същата хъс, да стоя да пиша код по 18 часа. И какво трябва да правя? Трябва да почна да уча нещо ново. Много важно нещо е, университетите са универсум, идва от универсум. Универсума е широтата на познанието и на поглед. Университета дава диплома, който и да е университет за каквото и да е, но той не учи за умения. Вие, когато излезете от университета, уменията започвате да ги учите те първа. Така че сертификатите, правилно подбраните набор от сертификати дават умения. Тривиалният въпрос, Unibit или SoftUni, много често задават студенти, които да учат програмиране. И двете. И двете, защото едното ти дава skills, другото ти дава погледа на бъдещия проектант, инженер, софтуерен, технолог или собственик на IT компания, която иска да развива идеите, които има човек. Така че университет или сертификат и двете са с правилен поглед. Университетите са консервативна структура. Знаете, че имаме автономия. В момента, ако някой следи големите дискусии с опита на настоящия министър да трансформира системата, да реформира системата, много трудно се реформира една система, която е консервативна. Защо е консервативна? Такива са принципите вътре. Аз останах в Unibit, защото като малък университет някои консервативни основи на големите, че съм произлезнал от технически, обичам си го, още водя часове в английския факултет, но там консерватизма трудно може да позволи това, което направихме в Unibit за по-малко от 6 месеца да основеме една доста прагматично ориентирана програма под името киберсигурност. Тоест, повечето университетски преподаватели, стоейки в университета, нямат тези практически умения, които идвайки вие като студенти искате да научите. И ви даваме теория. Какво представлява българската стратегия по киберсигурност? Какво представлява закона по киберсигурност? Какви са стандартите, общата рамка в 5 лекции, SOC 27 и докъдето се сети или докъдето ви е прочел колегата и разказва на студентите или докъдето може да им стигнат силите и те да осмислят нещата. Защо? Защото ние сме длъжни да ходиме, да преподаваме по 3 дни, да пишеме 2 дни, научни статии, горе-долу седмично, да не го обръщам в месеци, да работиме по проекти и кога да научиш тези нови топ актуални неща в киберсигурността, за да си атрактивен на утрешните нахъсани студенти, които искат да вземат диплома по киберсигурност. И тази гъвкавост, която направихме, много съм дълъг, да, тази гъвкавост, която направихме, че направихме един баланс между практици и
университетски преподаватели. Да, ти малко прескочи въпросите, реално на следващия въпрос, може би като... Да, аз ги умешах, защото какво е трудно за университетите? Трудното е това, че има изискване в голям процент преподаватели в университетска програма да бъдат университетски преподаватели. А те са скучни, защото стоейки 20 или 30 години в университета няма как да бъдат топ актуалните неща, които се случват в момента в живия живот на киберпрестъпността. Добре, благодаря ти. От университетите бих прескочил към, преминал по-скоро към бизнеса. И въпросът ми към Атанас е в стремежа си компаниите да бъдат топ или пък такива, които имат някаква експертиза в IT и искат да развият експертиза и в киберсигурност. В стремежа си да бъдат по-бързо развиващи се, те може би наймат повече специалисти, които са утвърдени имена в сферата, с цел да им насочат правилния път. Според теб, къде е баланса между специалисти, които да нас посочат правилния път, и студенти, ученици и хора, които имат времето, желанието, ентусиазма, начинаещи в сферата, които да помогнат за реализирането на един такъв дългосрочен, не моментен скок, ами дългосрочен бизнес модел за развитие и бизнес в сферата на киберсигурността. Ами, аз ще използвам въпроса да кажа нещо, което колегите засегнаха до тук на тема сертификати. Сертификатите могат да помогнат на поне мъжката част със сигурност в аудиторията да се запознаят за кратко с атрактивна рекрутерка, която веднага след като ги продаде на някой от нас, ще ги зареже или ще ги изтриве. Така че това е единствената полза. Ако гоните кариерно развитие чрез сертификати, е въпрос на време да не работите с някой от нас. Това в кръга на шегата и не съвсем. Това, което е много важно и което е моето виждане, затова смятам, че имам доста добър поглед върху пазара, не само в България. Киберсигурността е надграждане над IT. Не може да се развие паралелно. Второ, то е занаят. Та дума не знам доколко я знаят по-новото поколение, но в занаятчийското съсловие нещата се случват така, че ти намираш един майстор и той те учи на занаята и ти го крадеш, работейки около него много дълго време, обикновено безплатно, за да те научи и след това да го капитализираш. Но това след това не идва на втория ден. Много се бърза в момента в цялата IT индустрия. Всъщност Cyber Security е много важна за българската икономика и моята мисия и мечта, по-скоро цел аз отдавна не мечтая без да целя нещо, е да станем сериозен, както и всъщност е заглавието на нещата ни среща, да станем Cyber Security Hub в глобално измерение. Това за да се случи, трябва да откраднем максимално от предишния опит. Най-добрият предишен опит е в Израел. Като там, така както сме се подредили ние, бизнеса, държавата и академията работят в перфектен синхрон. Но това, което се случва, е, че обикновено хората учат дълго и добре, с качествено образование, след което започват в армията или в държавни агенции или в специалните служби, след което веднага започват много скъпо платено, но в смисъл това веднага е след няколко години, започват в бизнес, където там практиката показва последните години, че едните започват на много високи заплати, които стават много скъпо платени консултанти и професори, а третите стават милиардери, просто правят стартъпи от излизайки в частния бизнес. Така че това е абсолютно възможно да се постигне в България. Ние обаче имаме предизвикателството да го случим по един по-различен начин.
и то е от към бизнеса през академията до държавната институция, просто защото държавата за сега няма чак такъв фокус, особено на ниво армия, за да финансира киберармия. За сега. Така че, да се върнем на въпроса. Начинът е прост. Хубаво е да... За мен е най-естественото развитие е това да се надгради умения в някаква професия, свързана с IT. След това, разбира се, сертификационните курсове, обучението, но най-доброто е практиката. Най-доброто е да намерите някой, който да ви учи. Във всичките компании, които ще ви презентираме в тези ивенти, има стажански програми, има възможности да започнете, има възможност да... Никой няма да откаже да ви учи, дори да не работите при нас или при някой от колегите. Така че начинът е чрез by doing. Няма друг начин. С много учене паралелно. В Cyber Security, това, което мен е, защо аз инвестирам и се занимавам в тази дейност, защото е много сложно. Значи, ако IT е сложно, това е по-много по-сложно. Така че, ако да, най-скъпо платените IT позиции са едни от Cyber позициите, но това според мен трябва да е следствие, а не причината, поради която хората са в тази индустрия. Благодаря ти за отговора. Да, може би хубава практика е да се инвестира и в преквалифициран персонал, който имаш наличен, за да просто да разчиташ на тези хора, които те вече са дали немалко време за това да работи в дадената компания, за дадения бизнес. От тук прехвърлям топката от бизнеса към държавната институция с въпроса към Петър. Какви са предимства на държавната работа? И ти казах един момент, нали, реших да сменя. Защо? И вторият въпрос е да разкажеш малко повече за новата програма, която така е ден, че министър Божанов спомена, за Bug Bounty и отварянето на привличането на тестери отвън, които да помогнат за гарантирането на по-висока сигурност в приложенията, предполагам. Окей. Само, да, ако ми позволиш преди това да продължа нещо, което започна преди. Всъщност, по отношение на сертификатите. Ако влизате в киберсигурност с мотивация финансова, защото тук са големи кинти, ще фейлнете. И то лошо. Защото е трудно, тежко и трябва да обичате това, което правите. Само мотивацията финансова няма да ви е достатъчно. Да, има добри заплати, има въпиваща нужда от хора, които разбират от киберсигурност. Но както във всяка професия, началните позиции не са супер високо платени, изискват доста кратовска работа, много често репетитивна, такава досадна работа, но някой трябва да я върши. Второто нещо по въпроса за многото сертификати и защо всъщност няма да работите за някои с много сертификати, е именно защото заради доста, така, доста популярна област, там напоследък доста високи заплати се дават и за съжаление се появиха множество, да ги наречем, фалшиви лидери. За съжаление има много хора на пазара, които са, говорят сложнодумно, освоили са малко терминология, тук-таме повтарят я, без много-много да разбират същността. Има такива търговци, има такива консултанти, въобще в почти всяка област се срещат. И всъщност те са тук да направят едни бързи пари и толкова след това ще се занимават с следващото модерно нещо. Един от белезите на това е многото сертификати. По простата причина, че в момента, в който дойде един човек с 20 сертификата, тези сертификати, част от тях изискват поддръжка. Борис може да каже всъщност, примерно от CISPA колко? 300 CPI-та?
Значи, всяка година вие трябва да докажете, че сте работили по поддръжката на този сертификат. Когато имате 20-30, някакси математиката не се получава. Така, заради това е, това е бекграунда на това с новото сертификат. Но да се върна на оригиналния въпрос. Между другото, от тебе чувам, че има Bug Bounty програма. Не мисля, че поне на мен не ми е известно да има такава. Има, да. Работим по доста проекти. Един от които е, даже мисля, че го дискутирахме наскоро, всъщност така наречен Responsible Disclosure, правилният термин, който е до голяма степен юридически проблем. Responsible Disclosure е какво се случва, когато вие откриете проблем в някъде, в система на държавната администрация или в система на някои от частните фирми или каквото и да е. Защото много често вие от първо варианта, вие отивате и казвате, аз тук намерих проблем. И те казват, чао. И ви обръщат внимание. Втори вариант, по-често се случва в частните фирми, аз тук намерих проблем и те казват, ще съдим, ти си ни хакнал. И смисъл звучи смешно, представям го смешно, но всъщност е голям проблем. И това всъщност... Проблема е, че се открива една уязвимост, тя става знайна и никой не прави нищо, за да се закрие. В момента работим ЦЕРТ България, или НЕРК, като ви обясних преди малко, да бъде, всъщност той да служи първоначално, може би, в държавна администрация, после в все повече и повече, ще го разширим обхвата, ако е полезно, да служи като точка за точно такъв responsible disclosure. Тоест, ако вие минете през нас, като точка, на която разкривате уязвимостта, вие от една страна сте защитени, разбира се, ако не сте извършили престъпление, нарушение, глупост, нали? Идвате с единствената цел да разкриете, да подобрите сигурността на държавата. От друга страна, ние имаме механизмите да натиснем от срещната страна да вземе да направим нещо по въпроса. Второто нещо е така наречената доброволческа инициатива. Всъщност в началото на събитията в Украина започнаха да идват доброволци. И спокойно доброволци, които казаха, аз се занимавам с информационна сигурност, кажете какво мога да направя. Как мога да помогна? Искам да помогна на държавата, кажете как. Това, което направихме в момента завъртане на първия цикъл, направихме доброволчески penetration тестове, които са на организации от държавната администрация, които поради една или по друга причина никога не са правили такова нещо. Сетъпът е малко по-странен, за да осигурим качеството от едната и от другата страна. Борихме се като... няма да ви използвам този хубав български израз, пръсе стиква. Но се борихме доста с, както и с част от държавната администрация, така и с част от доброволците, които имаха силно нереалистични очаквания или от едната и от другата страна. Но това продължава като процес. Ние се опитваме се да бъдем медиатори, за накрая да се получи нещо смислено. Така че това е другата програма, която в момента, Турепа е, който работим в момента. Така че каня всички, взе си микрофона, добре, приключвам. Така че, ако някой има желание, на линия сме. И по последния въпрос, защо държавна администрация? И това звучи нелогично. Всъщност не е така. Размаха на нещата, които се случват в държавната администрация, нещата, с които се занимавам, всъщност са неща, с които никой не бих могъл да се занимавам в частния бизнес. Бил съм на работна група в Европейска комисия, която обсъжда идващия регламент за мрежова информационна сигурност. Внасял съм предложение и мнението ми е било отчитано, т.е. променял съм бъдещето не само на България, но и на Европа. Мащаба на системите, с които се занимаваме, и мащаба на организациите, с които се занимаваме, на практика е огромен. Механизмите, с които разполагам, са доста по-различни от тези, от които се разполага една фирма. Аз съм от тези лоши хора, които разполагат с една голяма пръчка и казват, ние ще ги губим, ако не спазвате минималните изисквания. И всъщност с това бих искал да противореча на НАСКО и да кажа, че всъщност информационната сигурност не е нещо сложно. Информационната сигурност е
Прости текстове, прости неща, мънички. Но трудната част идва там, че трябва те да бъдат постоянно прилагани навсякъде. Именно заради това, ролята на държавата всъщност цялото това нещо, е именно да наложи тези минимални изисквания за мрежова информационна сигурност. Тоест да кажем, ето, от тук нататък това е минималното ниво, което трябва да спазвате вие като тези, които са в обхвата на закон за киберсигурност. Това са минималните изисквания, които вие трябва да спазвате, за да бъдем всичките сигурни. Това е смисъл на държавата и това са нещата, с които се занимава. Да, отговора на едно първи въпрос е много полезен. И защо не се срещаме преди 3-4 години, като участвах в една телевизия, където ме питаха тебе какво ще мотивира да работиш с държавата. Аз казах, не знам. Така че да, би било, ще е да хубаво. Да, давай. Аз искам да допълна този подход, който Петър има, е много, и за който говори, е много интересен. Киберсигурността е нещо, което може да върви отдолу нагоре и ние до преди малко говорехме как системните администратори, които са най-ниско, трябва да опазват, да защитават, да проверяват и всички тези неща. Как трябва да обучим една армия от хора, които да се грижат за нещата. Това е отдолу нагоре, което е бавен процес. За да стане по-бърз, трябва да има натиск отгоре надолу. Отгоре надолу натиска изисква лидерство и ние до сега, до тази година, до липсата на Министерство на електронно управление, имахме липса на лидерство. Киберсигурността е функция на общата картина в страната. Имаме много силен IT сектор, който произвежда страхотни решения за чужди клиенти и икономика, която е крайно недигитализирана в България и липсват дигитални решения. Съответно и липсват и хора по киберсигурност. По същия начин мисля, че в момента втората вълна след софтуерния аутсорсинг е информационната сигурност. Т.е. да създадем една силна позиция на България в сапорта на световни компании по киберсигурност. Просто защото в момента пазара и готовността на бизнеса в България е твърде закъснял с внедряването на IT решения, камо ли осмисленето на опазването на данните или на системите в тези IT решения. Така че тук има много хляб в тази посока. И второто нещо, което искам да кажа, примера с Израел, който беше даден преди малко. Аз точно тази симбиоза бизнес-държава-университет си поставих за цел и отидох в Тел-Авив на техния Cyber Security форум в университета в Тел-Авив. Оказва се, че отидох с идеята да видя какъв научен ресърч прави този университет по киберсигурност, защото университета, като останеш, както аз останах от 5-6 години в университета, трябва да правиш ресърч, ама това е голяма разлика между научна дейност по киберсигурност и практика по киберсигурност и стандарти и контрол на стандарти по киберсигурност. Имам да видя това нещо, ресърч, няма ресърч. Това беше бизнес форум, който беше открит от министър-председателя, който говори 45 минути без написано слово, с слайдовете отзад се сменяха. Това, което говори, знаеше какво върват на слайдовете му и показа лидерство, как той, като министър-председател, е издействал ежегоден бюджет, всяка година по 50 компании, стартъп компании за киберсигурност и изкуствен интелект да се създават в университета. Знаеки, че успешността на тези компании е под 8%. И той излиза и го казва това нещо. Ето това е лидерство. Тоест, тогава, когато имаме лидерство отгоре, държавата да си подреди къщичката по дигитализация и по киберсигурност и отдолу екип, тогава нещата се случат. В двете посоки, ако много някой иска отгоре, ама няма капацитет отдолу или отдолу няма кой да разбира отгоре за какво става въпрос, системата се намира естествено други подходи за работа. Да, тук отново прескочи моя въпрос. Благодаря ти, че въпреки това отговори. Аз ще използвам един въпрос, който видях в Слидо канал от Малинка. Тя пита, по-скоро се интересува от подробности за специалностите, как са реализирани в университетите. Няма да ни стигне вечерта, за да разкажем. Със сигурност има много прилика между тях.
Но моля те, дай малко повече информация за каква е разликата между различните двете класификации на специалностите, които се явяват. Тази, която е по 4.6 информатика и компютърни науки, и другата, която е 9.1 по национална сигурност. Да, тук да просто влез... да дадем все пак някаква насока на колегите, кое, ако видят някъде специалност, която ме хареса в техния университет, че се преподава в дадената насока, да имат идея какво стои за това. С този въпрос навлизаме в образователната технология, както с абревиатурите в киберсигурността навлизаме в ниското ниво, така и влизаме в технологията на обучение. Като цяло, веднъж казах, че се различават на информационна сигурност и киберсигурност, но независимо какво е написал университета като заглавие, призвавам всички да четат какво пише след това в учебния план. Какво ще учите? Вътре в една магистърска програма в България винаги е 2 семестъра, третия се пише дипломна работа. В 2 семестъра имате между 6 и 8 дисциплини. Това са 16. Не ви пречи, изчетете тези 16 дисциплини. 10 университета сигурно има. И сравнете и решете къде искате да го учите. Това е моята препоръка. За да разберете вие къде сте в това нещо. Записах киберсигурност, цифра, криминалистика, беше ясно написано и го написахме, за да се различава от информационна сигурност, че това е нещо, което трябва да даде на завършващите технически умения и ги готви именно за техническата част, нещо, което е много по-различно от останалите. Защо? Защото се намира под шапката на факултет информационни науки, което е информатика и компютърни науки. Магистратурата в УНСС и в Нов Български, например, където също познавам как изглеждат техните програми, те са под шапката на така наречената национална сигурност. Да, киберсигурността е част от националната сигурност, от кибервойните. Но там се разглеждат през призмата на националната сигурност, киберсигурността. Ще дам един пример, който в хейтърските мрежи много се обстрелва нашия университет, докторската защита на бившата вице-премиерка Мариана Николова. Веднага ще се усмисля някои, които знаят за какво става въпрос. Тя е доктор по киберсигурност, но в направление обществени комуникации. Тоест етичното хакерство като обществен феномен. Така че, когато колегата каза какво е киберсигурност, киберсигурност като национална сигурност, киберсигурност като хакерски умения, киберсигурност като обществени комуникации, това са различни профил. Четете какво записвате, какво учите, какво ще ви даде сертификата или дипломата. Това е моя апел. Благодаря. Да му взема микрофона. Всъщност, това, което бих искал да добавя, е, че киберсигурността е област, която се развива много. Няма как университета или сертификата да точно това, което ще работите. Няма университет, който завършвате аналист в СОК. Няма или форенсик специалист. Университетът е този, който ви дава основата. Но в самата област киберсигурност вече има толкова много и толкова широки професии, които са безкрайно различни една от друга. Така че може да си намерите своето място и трябва да продължите да учите и след университета, след магистърската или след сертификата, спецификата на това, с което се занимават. Независимо дали е СОКа, независимо дали е експерт в ЦЕРТа, дали е форенсик специалист, цифрова криминология в БОП или в някоя фирма, адски различни неща, или пък офицер по сигурност, ЦИСО. Не офицер по сигурност, че звучи много военно, но човек, който отговаря за информационната сигурност в организацията. Абсолютно различни домейни на знание, няма как да знаете всичко. Няма как да сте експерт в цялата, всички от тези шарени правоъгълници, които бяха на слайда. Достатъчно голяма област. Да допълна едно изречение, минута за реклама. Каш за реклама. В нашия университет имаме лаборатория по цифрова криминалистика, която е изключително само дълбочината на цифровата криминалистика, която се ръководи от един от най-добрите специалисти по цифрова криминалистика в България.
Това са местата, където вече може да се учат умения и такива сертификати или издадени от университети под ръководството на хора, които са майстори в занаята, могат да бъдат малко по-висока гаранция за това какво сте научили. А какво знае, какво можете е друга тема. Както се казва на интервю, след като минете колежката, хубавата колежка, отива ти казва, добре, имате магистърска степен, супер, имате 5 сертификата и аз сега да имам какво можете. Това е реакцията на всеки, който прави интервю. Да, няколко пъти споменахме сертификатите, може би какво и първо време към стотина, но практиката в България сочи, че след като завършим училище, съвсем естествено се очаква от нас да продължим обучението си в някакъв университет. И тук не го коментирахме това нещо, но като че ли в така развиващите се, бързо развиващите области, като информационната киберсигурност, университетите са под, как да кажа, бавни механизми, за да се развиват научна дейност в сферата. И тук може би идва ролята на бизнеса. По какъв начин, Наско, според тебе, бизнеса би могъл да се включи в това университетите да развиват някаква научна дейност? Чрез спонсорство, чрез някакви програми обучителни, дори ако щеш дори на по-ниско ниво да влезем в училище. Разкажи някакви примери, които имате при вас или имате идеи да реализирате. Ами, има няколко начина. Един начин е, нали, за студенти има стажански програми, както казах. Другия начин, който все още не се е случил, но има голям потенциал и според мен сега му е момент с академията да се реализира. Е съвместни програми, в които компаниите, както имаше пример за точно това начин се случват в Израел нещата, всичко се случва директно с бизнеса. Програми, които да се дават задачи, възможности, поле за изява и съответните технологии за обучение на студенти или на докторанти, за да могат да развиват ресърч, но не точно ресърча, който се разбира в Европа и в България, ами ресърч, който е зададен от компания в някаква посока и с потенциал да прерасне в стартъп. Това е абсолютно възможно, променя съвсем, нали, тогава не става дума за дипломи, тъпи и сертификати, а става дума за креативност, за това да искаш да не спиш, за да учиш повече и да го прилагаш на практика, да откриеш нещо ново и по този начин да станеш различен. Има, нали, добър пример с Insight института към Софийския университет, който се създаде наскоро, където част от, въпреки че той е фокуса на Artificial Intelligence, едно от най-добрите приложения на Artificial Intelligence е в киберсигурността. Така че със сигурност един от добрите примери, надявам се, се случи там. Разбира се и с всички други на полето на академията. Аз имам добра новина всъщност. В България, това е нещо, което се случва в момента. В България в момента се вдигаме Националния компетентностен център по киберсигурност, който е свързан с Европейския компетентностен център по киберсигурност в Букурещ. Това е първата агенция от този тип, която се създава извън Брюксел. Няма да навлизам в много детали, защото няма да ни стигне времето. В общия случай Националният център, идеята му е да създава точно такива общности от специалисти, от хора, от фирми, които се занимават в областта на киберсигурността, като ги подпомага, включително и чрез осигуряването, по целия път до осигуряването на финансиране от Европейския компетентностен център, където ще се управляват наследника на Horizon програмата и Digital Euro програмата. Така че това е нещо, което се случва, аз ви изпитвам. Едно уточнение, тъй като за първ път използвахме думата компетентностен център, и много хора не знаят за какво става въпрос. Едно кратко пояснение, каква е разликата между знания, умения и компетенции. Малко даскалски подход, като видях толкова много хора да взема да направя един курс по това време. Колеги, компетенциите или компетентността по дадена тема е това, което се нарича способността или волята на човека да реализира това, което прави.
При вас може да дойде някой спецсертификата и да ви попита на финала, работното време нали от 9 до 5? Какво означава това? Този човек не може да ви бъде наличен тогава, когато трябва, защото хакерите не работят от 9 до 5. А волята и способността да постигаш целите, може да има 6 дипломи по менеджмент, но да не може да накараш двама души да свършат никаква работа. Това е, т.е. няма значение колко документа имате. Въпросът е волята и способността да приложите знанията и уменията на практика. Това са компетенции. Да. А моите предварителни въпроси се изчерпаха, така че заповядайте. Давам първо възможност, който желая да включа микрофона. Здравейте, аз съм Кремена и работя в AMATAS. И искам да попитам, аз съм сигурна, че България в някакъв момент може да стане център за киберсигурност, защото имаме доста талантливи българи. И въпросът ми към всички участници в панела е как може това да стане, как вие може с общи усилия, бизнеса, образованието и държавата реално да постигнете това. Виждате ли? Някой иска да вземе думата? Нека аз тогава мога да отговоря и ще се опитам да е кратко. Идеята е с общо разбиране, че сигурността не е само на държавните институции отговорност. Образованието не е само отговорност и изискване или по-скоро очакване от университетите, защото реално там, като се обучаваме, трябва да покажем някакво желание за развиване и да доразвиеме наученото там. Също така не е на бизнеса. На бизнеса винаги може да подпомогне, когато бъде се обърнем към него по правилния начин, както виждате, и нещото събитие също е подкрепено от бизнеса. Така че визията, поне моята, е, че трябва да има обща идея за това, че всеки един от нас на работното си място, на работата си от компютъра вкъщи, трябва да подхожда правилно, отговорно и етично. Етиката е много плаваща, но за някои хора дума, но въпреки това киберчист и сигурен свят или интернет по-скоро в България трябва да е визия за абсолютно всички участници и звена в системата, в екосистемата. Това нещо би било, колкото и утопично да звучи, панацеята срещу злонамерените участници в интернет пространство. Заповядай, брат, искаш нещо да кажеш. Ако може само да допълня отговора. Според мен това може да се случи, когато имаме три елемента, както каза, просто. Защото имаш голяма тояга, нали така, затова ти е просто. Трябва три елемента да имаме. Трябва да има държавна политика, защото няма как иначе без това нещо. Трябва да има общност, която се формира в момента, и трябва да има пари. Искам да ви кажа, че от тези три неща единственото, което го има налично, са парите. Общността се създава. Вярвам, че има и много позитивна държавна промяна в тази посока специално, така че бъдещето е светло и е много възможно това да се случи. Здравейте, аз съм Здравко. Имам много прост и бърз въпрос. Доколко егото пречи на чераците да станат майстори? Аз ще отговоря, защото подпаднах темата с чираците и с замечийския модел. То егото пречи на всичко. Ние използваме специални инструменти за определим егото и не наемаме хора с високо его. По много причини. Малко ще върна нещата в това да кажа, че тази работа с сертификатите и в момента в България тече масово производство на сертифицирани етични хакери. Мога да ви кажа, че 99% от тях не минават базисен тест след това при нас. Помогат. Това, че могат да хакнат
хотспот някакъв и така нататък, това не ги прави хакери. Но имат вече самочувствие. Или са гледали в TikTok, има един колега, който ги учи как стават нещата. Егото пречи за всичко. В момента, в който ти се вземеш на сериозно, ти вече мислиш, че знаеш всичко и това ти пречи да учиш. Брус ли е казал, трябва чашата да е празна, за да можеш да належ в нея. Т.е. отиваш за да учиш и си приглъщаш егото, със его не става. Благодаря. Киберсигурността е такава област, че в момента, в който имаш его и си помислиш, че нали, ти си върха на джанката, обикновено света много бързо намира начин да те върне на земята, да те сдъвчи, да ти изплюе, защото се намира някой, който е по-добър от тебе, който примерно е нали, открил нещо, което ти си пропуснал, нещо, което ти си проспал или нещо, което не знаеш. Затова тази област е постоянна битка. В киберсвета няма граници. Вие сте постоянно сте съседи с хората, които не ви харесват, хората, които искат да ви откраднат парите, да ви откраднат знанията, да ви съборят на земята, да ви развалят бизнеса и всички тия гадости. И сте постоянно под атака. Съжалявам, че нали, така плаша, но това е реалността. Интернет свързва всичко. И все повече ще бъдем свързани и все по-бързо ще бъдем свързани. Технологията се движи там. И в момента, в който вие си повярвате и кажете край аз, тук всичко е замък и се намира някой, който минава отзад и казва, опа, ама тук има врата, добър вечер. Така че егото е изключително, в смисъл, его е рецепта за дизастър. Поне в тебе не го ставя. Има въпрос от Цецко Субетан. Надявам се, не бъркам името. Ще ми извини, ако е така. И въпросът му е свързан с следния. Къде мога да работя като държавен служител и да защитавам страната с уменията си по киберсигурност? Сега, тук може би малко те лошо те настъпвам, но сподели своя опит и мнение. Не знам дали в твоята сфера, нали, по-скоро. В общия случай, в моята сфера, смисъл мога да отговоря, защото сега не знам какви са знанията и уменията. На Цецко. Okay. Но в държавата има много места, където са приложими познания по киберсигурност. Най-малкото всяка държавна организация има отговорник по мрежова информационна сигурност, който е security officer на тази организация. При мен има специалисти по смисъл, в Нерикс има специалисти, които анализират, ако погледнете инцидент менеджмент процеса, това са хората, които анализират настъпилите инциденти и разпространяват познанието за тях, така че познанието да бъде полезно и този инцидент да не се случва повече. Има вече няколко security operations центъра, където нали, аналист може да започне работа и съответно да следи пък в първата част на incident management процеса, идентификацията и анализа. Както казахме, информационна сигурност е дело на всеки на практика. Така че има ужасна нужда от експерти по фаерволи, експерти по секюрване на веб сервери, на бази данни, на архитекти, каквито хора се седят. В смисъл, държавната администрация от гледна точка на IT не е много по-различно от един бизнес. Огромна част от хората седят на едни компютъри и пишат едни документи. И понеже господин доцент се заяде не за всички, в цялото уважение. Но понеже господин доцент се заяде за заплащането, мис концепция е, че всичките държавната администрация вземат 1200 лева. Това не е вярно. Значи, има и хора, които вземат по-малко. Ами, всъщност не. Между другото, точно вчера внесохме предложение за... До този момент големия проблем беше, че можехме да наемаме държавна администрация. Това е малко по-сложен процес. Можехме да наемаме само хора, които са завършили бакалавър, поне бакалавър. Иначе при това можехме да дадем наистина смешна заплата. В момента внесохме промяна, тъй като това не отговаря на съвременната установка, внесохме промяна, която да ни позволи, то е малко по-сложно, на начин, който се формира заплащането в държавна администрация, така наречен класификатор.
Тоест, на практика имам, създадох на позицията специалист по мрежова информационна сигурност или по киберсигурност, която не се изисква, не се изискват магистратурата и може да получава заплата от 600 до, в смисъл, до прилична сума. Вече на практика държавната администрация може да конкурира бизнеса при наемането на точно на тези на незавършилите студенти, които вече си търсят работа по специалността. Така че това са заплатите, не е вярно, съжалявам. Ами аз би казал следното. Ако няма, това е добър сценарий. Това е добър сценарий. Държавата да учат бакалавър или магистър и да работят такава държавна работа. Да, не е нужно, само две думи казвам. Не е нужно да участваш директно в държавната администрация, за да помогнеш и да защитаваш страната. Тази програма, която ти спомена, доброволческата, или пък предполагам, че и други ще развивате в тази насоченост, са удачен вариант, който е за подобен тип хора с умения, които биха искали да помогнат по някакъв начин за по-чиста екосистема. Здравейте на всички. Йонко Бойчев се казвам. Виждам тук, че сме събрани хора, по-големи и по-малки специалисти, хора от бизнеса, но това, което ни обединява, е някакво чувство за мисия, някакво чувство за пионерство. И в контекста на цялата идея на тази среща, на мен с колежката от моя град, с която имаме една и съща фамилия, буквално преди дни ни възникна така една идея, която още не сме си избистрили. И искаме да я споделим с вас, не че нещо гениално, но просто за мнение, евентуално за морална подкрепа. Имаме амбицията пилотно в някоя гимназия с IT профил да въведем някакво базисно обучение по киберсигурност. Например, като под формата на кръжок или нещо друго веднъж седмично. Важното е да се постави началото и това, освен за самата гимназия, която приеме, че ще погледа добре медична мисля, ще даде някаква обща култура на децата, яснота за това каква е професията и оттам нататък мисля, че ще имат полза и университетите, които предлагат такава специалност, че ще има деца, които са наясно с това какво искат да учат и искат да го учат. Мисля, че ще бъде от полза също така и за самия бизнес, защото в някои от тези гимназии има много будни ученици, които, доколкото знам, още от ученическата скамейка навлизат в практиката и това може би една добра основа пък да навлязат директно в бизнеса, вече самия бизнес да си ги профилира по начинът, по който искат, както каза господина, празната чаша. Много добра идея, която със сигурност споделяме и ние от асоциацията, сигурност и много хора тук присъстващите. Предлагам Петър да сподели своя опит като преподавател, така или иначе, в един от гимназиите в София. Да, всъщност другото нещо, с което се занимавам, преподавам мрежова информационна сигурност в технологично училище електронни системи, училището към технически университет. И дори тук в залата имаме участници от първия випуск, на който преподавах мрежова информационна сигурност. Няма да ги засрамвам, те се хиляха достатъчно. Но идеята е прекрасна, идеята е много-много нужна, защото на практика знанията и уменията по киберсигурност ние трябва да ги натискаме надолу, колкото се може по-надолу в процеса на обучение, да се усвояват, разбира се, основните базовите компоненти, основи на процеси, основи на техники и така нататък. Защото в края на краищата, да, това е може би нещо, което не засегнахме, макар че няколко пъти го намекнахме, отговорността за киберсигурността е на всеки един от нас. И веригата е толкова здрава, колкото е здрава най-слабата брънка. Всички, голяма част от хората, които се занимават с това, особено с офенсив частта, ще ви кажа, че е много по-лесно да се хакне човек, social engineering, phishing, там каквото искате, отколкото да се хакне някоя система. Единственият начин да се борим с това нещо е да започнем да обучаваме на по-ранен етап основни познания по киберсигурност. За част от тези хора те няма да станат, може би, не всички ще станат специалисти по киберсигурност, това е напълно нормално. Част от тях ще се развият в други области, но в тези други области по същия начин ще бъде приложима киберсигурността. Така че това е една прекрасна идея. Има
прекрасна възможност за развитие и най-вероятно мога да ви помогна. Много ви благодаря, защото ми се струва, че ако тръгнем това нещо да го правим, имаме няколко идеи за 2-3 училища с приоритет едно, към което имаме сантимент с Бояджиева. Това, което най-много се опасявам, че ще възникнат някакви бюрократични спънки, ама сега учебната програма е такава, аз за това казах, че евентуално като кръжок. Оттам нататък вече, ако почнем да го правим, моите компетентности са по-малки, нейните малко по-високи, но все пак си мисля, че от Unibet ще излезем на едно базово ниво, такова, което ще ни помогне да запалим децата, а оттам нататък вече ръкавицата е хвърлена и като към университетите за методическа подкрепа, към бизнеса, да кажем, веднъж в месеца да има възможност някой човек от бизнеса, дори и на запис да сподели нещо пред децата. Това ни вдъхнови и покрай педагогическата ни практика, която имаме. Видяхме, че на ученици от такива, не обичам думата елитни гимназии, но от такива деца, ако се даде малко повече странична информация, дори една команда на една функция на Excel, за която те не се знаят, те се вдъхновяват и имат жажда за знание. Благодаря. Колега, аз се заразих от компютри на 16 години. Чакайте да ви дам една визитка, за да стартираме процеса още на момента. На 16 години пипнах първия компютър в училище и не в училище, а на училищна възраст. Извън училищната дейност тогава се казваше ТНТМ. И до сега съм нон-стоп с компютъра като на гърба постоянно. Така че съм готов да зараза и младите, които са покрай вас. Преподавам на студенти, страх ме да влезна при ученици, но с ваша помощ ще го направя. Заповядай. Първо искам да направя една малка критика. Искам да кажа от моя гледна точка. Аз първо се казвам Костадин Иванов. Пентестър съм, работя с диджитал. Според мен курсовете в България са лишени от креативност. Лишени са от страшно много фундаментални неща, които могат да направят един курс наистина полезен за всеки, който участва в него, защото остане с впечатлението, че не е проблема в курса, проблема е в това, че едва ли не можеш да се здобиеш съзнанието от един курс, който... Практически елемент, да. Практическата част на курса е тази, която може да имаш предвид. Да, а иначе се интересувам за доброволците. Реално бих се радвал да участвам като доброволец, въпреки че работя по проекти, да. И ако можете да споделите все пак, ако има и други хора, които бих искали да се включат. В общия случай имаме координатор, кандидатстването бихме да бъде възможно кратък. Изпращате в общия случай представяне, кои сте вие, сампъл, санитаризиран такъв доклад, примерен доклад. След което физическия начин, по който се случва, т.е. практически начин, по който се случва, ние правим матч между държавна организация и вашите конкретни способности. Да, когато ни изпращате представяне, включете какво специализирате, ако имате специализация. Application, мрежи и така нататък. След това се сключва един тристранен договор на практика между Министерството на електронното управление, пентестера и пентестваната организация, за да можем ние да координираме процеса, да защитаваме и двете страни и съответно бъдем и медиатор. Договорът последно мисля, че беше формално е с заплащане, но това е на абсолютно символична сума. Просто защото в противен случай ще трябва да изпишем 4 кофи мастило по отношение на държавна помощ. Нали, бюрокрацията там е ужасна. И общо взето е това. И оттам нататък доброволчески казваме ви, предлагаме ви тази организация с този обхват. Кажете кога можете да направите пентест, може да ни откажете естествено, може да кажете да, аз мога да го поема тогава. И въобще е въпрос на координация, и след това неща се случва. Контакти на сайта на Министерството. Или на твоята дирекция. Най-добре, който, понеже нали, от една седмица съм служител на Министерството, пак много чиста бюрокрация, нали, процесите са бавни. Най-добре елате при мен, като приключим с панела, ще ви дам контакти да си говорим. Значи да търсят в LinkedIn. Да, и LinkedIn. Добре, заповядай, наистина последен въпрос. По-рано се споменава темата за социалното инженерство. Това съществува ли като професия в България и какво му трябва на човек, за да го работи? Да.
въпрос. Социалното инженерство е, може да се работи в България и се работи обикновено от екипите, които правят awareness training, т.е. които обучават клиенти, най-каквото казваме, правейки обучения и симулации. Социалният инженеринг може да бъде различни, по различен начин реализиран. Не знам дали има курсове такива. Със сигурност има в чужите университети, част от програмата го засяга. Но спокойно може да се практикува и учи. Имаме програма, с която си обучаваме хората на това. Така че е възможно. Най-добре е чрез компаниите. Има поне 3-4 компании в България, които го правят като услуга. Така че те си обучават хората по този начин. Да, и аз благодаря за въпроса. Предлагам по няколко думи да споделите като за финал на панела. Имаш въпрос ли? Добре, хайде, понеже си дам заповядай последен, не, че наистина няма повече. Много ти благодарим. Аз съм Диана и който ме познава, знае, че аз не си момче. Искам, много се радвам, че първият ме представител на бизнеса, на университетите и на държавна администрация. Бих искала да ви попитам, как коментирате факта, че с новата наредба за единните държавни изисквания от правна степен юрист или от специалност право и професионална квалификация юрист отпада възможността да се изучават правно-информационни технологии и информационно общество. Това е най-новата промяна, която в момента би трябвало да се гласува. Тоест всичко това, което ние ще говорим в момента за информационно право, за защита на лични данни, всъщност юристите и мъжете няма да могат да посочат от някаква дисциплина. Извинете, аз понеже съм юрист, ако се запознаем предметите, какво се държат, даже е страхотно. Благодаря. Извинявам се. Просто аз съм юрист, нали, занимавам се с консултация, свърши право. Ако видите в дълбочина какво съдържат тези предмети, е доста непонятно за много мои колеги какво правят в програмата за обучение. Смисъл за тези заглавия не се съдържа това, което се мисля, за съжаление. Антон Парички се казвам, позволявам се да говоря от място. Също съм юрист, занимавам се 15 години в сферата на сигурността, в различни технологии. Аз също бях ухапан от компютър преди известно време. Това, което мога да кажа през призмата на мултидисциплинарната ни подготовка е, че това, че предметите не се казват или това, което се изучава в тях, не означава, че трябва да отпаднат. Виждаме, че във всички сфери на нашето общество технологиите навлизат по един или друг начин. Смятам, че регулациите трябва да станат от реактивни, каквито тук юристите могат да потвърдят, че са в момента проактивни. А именно да изследваме проблема, който е свързан с дадено обществено отношение и да го правилно регулираме предварително, защото когато говорим за материя, която е, например, изкуствен интелект, дронове, IoT и всичко останало, много голяма част от хората не разчитат на своето разбиране за нещата, разчитат на разписаните закони като абсолютния минимум с поведение. Затова аз съм абсолютно поддръжник тези предмети да ги има. А дали се нуждаят от актуализация, това е може би на друга плоскост включен въпрос. Това е моето мнение с оглед на факта, че наблюдавам как технологиите са регулирани в различни области през призмата, която аз ги разглеждам в нашите организации. И мога да кажа, че определено има нужда от това. Махането не означава, че ще се разреши проблема да стане по-разбираем предмета. Напротив, оставането на конкретното наименование и търсенето на допълнителна дефиниция. Надявам се, съм влезъл във времето. Да, благодаря ти и на теб. Заповядай, Наско, за последния дума. Понеже съм юрист, също нямам нищо общо с темата, но искам да кажа, че каквато и да е рамката, човек, ако иска нещо да прави, може да го прави. Така че не се хващайте за тези неща. Ние така или иначе не сме тук хората, които определят законите, за щастие. Заключителни думи. Това, че тази зала на втория ивент и третия, който правиме, е
пълна и няма място да седна всички, е най-добрата новина. Когато има жажда за знание, каквото според мен има, пътищата са много и има желание и от към бизнеса, както се видя и от академията, и от вече и от страна на държавата, защото само преди година и половина повечето хора използваха Nokia стенерче и нямаше как най-високото технологично решение беше SMS. Така че нямаше как тогава да говорим за киберсигурност. Сега вече имаме Министерство по електронното управление, имаме човек, който е киберсигурност, мега специалист за министър. Така че имаме благодатната почва тия неща да се случат. Но аз винаги съм вярвал в това, в предприемаческата идея и вярвам, че всеки един може да предприеме действие и да случи промяна. Другото нещо, което искам да кажа, така или иначе голяма част от хората, които се интересуват от темата, са тук. В Cyber Security от бизнес гледна точка, поне моето възприятие и такова е възприятието на всички развити пазари в света, няма конкуренция. Поради една много проста причина. Търсенето е в пъти повече от предлагането. Така че абсолютно е безсмислено хората на този пазар да се държат като диви конкуренти. Всички могат да печелят по-много, правейки нещата заедно. Така че това, което всички ние ще правим, и този формат е част от това нещо, да се обединяваме заедно, да растеме, учиме и правиме бизнес и пари повече, без да се състезаваме, освен от това да бъдем по-добри. Благодаря. Колеги, говорихме много за дипломи и сертификати, но това не е най-важното нещо. Най-важното е, киберсигурността е част от дигиталната трансформация, а дигиталната трансформация е непрекъснат процес, той не е нещо, което се случва за някакво определено време. От тази гледна точка, най-важното нещо е всеки първо да се обърне към себе си, да разбере къде се намира той в пространството, какво иска да прави. Най-важното, че непрекъснато учене е най-важното за всеки един от вас. Непрекъснато учене на непрекъснато появящи се нови неща. И тук по въпроса за егото, тъй като не се задържа другата част от мен, която е свързана с Япония, искам да кажа, че бойните изкуства има една стричка до и тя е усъвършенстване и пътя на живота. А пътя на живота не е постигане на цел, а непрекъснатото движение напред. Така че киберсигурността не е целта на няколко сертификата, а непрекъснато движение напред. Понеже беше засегната темата за регулациите, това, което бих искал да кажа, че регулациите не са панацея. Киберсигурността, адекватната киберсигурност, която терминологията, която се използва в доста регулации, всъщност трябва да е точно това, адекватно. Нищо не е толкова киберсигурно, 100% киберсигурно. Който, който се занимава с рискове, знае, че няма 100% адресиран риск. Трябва всяко нещо да бъде защитено, балансирано. Колкото е по-сигурно на нещо, толкова е по-трудно то да бъде използвано. Ако ние сме един security officer и затегнем всички правила и е много трудно и всички хора трябва да се логват по 6 пъти, сменяме паролите на 3 дни и с дължина 64 символа, хората просто ще намерят друг начин да си свършат работа. Те ще задоволят тези мерки. Така че киберсигурността, освен всичко останало, е баланс. Този баланс трябва да бъде намерен както в регулациите, така, т.е. както в тоягата, така и в насоките, в които се развиваме, така и в ресърча, така и в бизнеса. Наистина трябва да вървим напред заедно, като да работим за това да споделяме все повече и повече информация, включително оперативна информация, която да позволи защитата на един сегмент от пазара, на целият пазар, на базата на атака, което се случи в един сегмент от пазара, разпространението на познанието е изключително важно и наистина веригата е толкова силна, колкото е силна най-слабата брънка в нея.
С финални думи, благодаря отново на трима ви за това, че дойдохте тук и споделихте вашия опит с нас. И най-вече благодаря на вас, всички вас, които сте тук, защото без вас няма как да го има събитията. И само чисто организационно за събитията за напред, следващите два месеца пускаме лятна пауза, няма да има събитие. Но септември месец, на втория вторник отново, следете сайта cybersecuritytalksbulgaria.bg. Там ще има информация. Следете и каналите, където пускам информацията и се надявам да дойдете и тогава. Със сигурност ще има теми, които ще бъдат интересни, ще може да обсъдим. Във връзка с темите на сайта има нова секция, когато отидете в контакти, може да изберете и да попълните бланката за контакти, в която да посочите тема или пък ако сте спонсор, който иска да домакинства, както и бяха Аматас тази вечер. Просто по този начин да се свържете с мен и да направим събитие при вас. Така че заповядайте с теми, с предложения, препоръки и коментари от ваша страна. Така че всички колеги тук ще са налични и следващите няколко часове, за да посрещнат вашите и да отговорят на вашите въпроси. Благодаря отново на всички, че дойдохте на второто събитие.